През, значи след изборите миналата есен, президентските и местните, Бойко Борисов си даде съвършено ясна сметка за следното. Че след по-малко две години предстоят парламентарни. И той с какво отива на тези избори. И той беше започнал да разправя навсякъде и му, мисля, че беше искрен, че в тази пролука от ноември миналата година до сега, до лятото на тази, той няма друг ход, освен да стартира всички отложени реформи, за да към момента на изборите до година да посочва резултати. Добре. Сега всичките да ядат болката от реформата, сега лятото на 2012-та, но до година да каже, ето, мен не ме беше страх. Това. Започна го, еми резултат. Сега, това беше много рядко щастливо стечение на обстоятелствата, защото един министър-председател беше разбрал, че неговият личен интерес съвпада с националния, да има реформи. Да. Само, че дето казваше, кой казваше, едно е да искаш, друго, трето и четвърто е да можеш. В февруари той разбра, че не може да го направи. Няма да има реформи никъде. Няма да има с какво да отиде на избори. И оттам веднага, когато това го разбра, мина към идеята, че България може да се управлява като шайка разбойници. Веднага събра шайката, значи веднага започна да раздава трескаво каквото може на свои приятели, за да ги превърне в монополисти, за да заграбят власт, за да формират зависим вод на цели градове, на цели области, на своите наемни работници, на общините, в които те живеят. И Бойко Борисов реши, че се явява на изборите не с резултат. Постигнато нещо, а с контролираното от тази шайка разбойници, комуто се опитва да раздаде всичките национални ресурси. Това е промяната на курса на Бойко Борисов, но аз не мисля, че това е промяна на Бойко Борисов. Mm-hmm. Значи това е същността на Бойко Борисов. Той си мислеше от самото начало, спомнете се, той си мислеше, че ако има някъде проблем в държавата, нещо не работи, то зад този проблем съществуващото някой човек го причинява. И неговата схема винаги било, намирам човека и го обезвреждам. Говоря с него, омайвам го и той спира да ми създава този проблем. Или го решава. Той няма капацитета да разбере, че има системни проблеми. И че не може да намери човека, с който да се договори. Но, когато разбере, че не може да се оправи с институции, с цели системи, които трябва да реформира, защото не разбира от системи, той разбира от лично договаряне, и в февруари, някъде край, беше моят последен разговор с него, където беше ясно неговата заявка, че няма да се лансира като приятел на потъпкания малък човек. Mm-hmm. Няма да бъде виждан да се драгорува с производител на мебели или обущар, или мандраджи, или овчар, или птичар. И няма по никакъв начин да се откаже от публичното лансиране на своите приятели Валентина Златев, Секо Минев и цялата тази поредица. И това за мен беше достатъчна заявка, че имам на среща си в най-добрия случай Пиночет, нали, най-лошия на Ал Капоне, и резултатите вече са на лице. Той прави едно общество, което той мисли, че в някаква степен имитация на путинското, но не, то е църволанско, то е махленско. То е шайката от крайните квартали, се опитва да управлява България.